Пролета през китни порти влезе, на Гергьовче мирише, на Гергьовче мирише, Бог се радва свише. Днес е светъл Божи ден, Гергьов ден, бягат черните мисли, бягат черните мисли, свят красив пречисте. Казват, че като птици са народните празници за българите. Ще долетят, когато ти е тъжно или весело на душата. Ще кацнат край теб, когато мъката е срещнала, за да подхванат вярата ти. Като птици летят и прелитат, но винаги са с българите, защото те са духът на дедите. Един от най-обичаните, най-красивите и дори най-важните пролетни празници е Гергьов ден. Той бележи началото на пролетта и е свързан с разеленяването на гори и ливади, насищащи въздуха с аромат на цветя, треви и билки. Ето защо празникът се нарича още Цветен Георги. Така Гергьов ден предвещава настъпващото лято и поставя началото на новата стопанска година, поради което на празника се спазват много традиции и обичаи, свързани с земеделието, скотовътството и здравето. На този светъл ден българите обикновенно приготвили курбан в чест на празника. Курбанът е част от една религиозна практика, която се среща в много традиционни култури и е свързана с кръвното жертвоприношение. В нощта срещу празника, преди да пропеят първи петли, хората се къпили в утринната роса за здраве, тъй като народните вярвания гласят, че по това време всичко е повито с блага роса. Люлка, люлка се люля, девойко люлка, люлка се люля. Правенето на люлки е един от най-разпространените обичаи на този ден. Тя се връзва на високо, разлистено дърво. Люлеенето се свързва с народните представи за пренасенето на растителната сила на дърветата върху човека по време на пролетното събуждане на природата. Тъй като на люлките се люлеят предимно млади моми и ергени, песните и припевите имат любовен и весел характер. Някога, не много отдавна, годината управлявали двама братя. Деляли си я на две равни половини. Единият властвал над зимните студове и хали, а другият носел топлината, вдъхвал живот на пролетните цветя и те разтваряли чашките си за утринната роса. За да дяволи се Цветен Георги, мало и голямо се втурвало да се окъпе в лековитите капчици по току разеленилите се поляни. Старателно събирали в шепи от магичната течност и бързали с китка росен босилек да наръсят домовете и стоката си с животворната вода за здраве и берекет. Един топъл ден, още преди ароматните черешови дръвчета да са се разпукали, не щеш ли изворите присъхнали. Весели ароман на бистрите ручи изсекнал, зъл змей завардил всички езера и реки. Настъпила мъчителна суша и за всяка капчица вода хората трябвало да даряват властелина на потоците с по едно от децата си. Тъкмо, когато вече не знаели що да сторят и безкрайна мъка завладяла сърцата им, от небесата, по лъчите на слънцето се спуснал красив юнак на бял кон с копие в ръка. Месечина засия! Всъщност, приказката за юнакът и змеят е една метафора за победата над студа, зимата и злото и освобождаването на пролета и растежа.
Така се пренасят върху християнския светец Свети Георги и някои от чертите на пролетните божества на плодородието, а Гергьов ден става сезонна граница в скотовъдния календар. Това е нашият корен, българският корен. Тези обичаи не случайно са залегнали в бита и културата на българите. По този повод разработихме един сценарий, така да го кажем, в който разказахме на нашите гости за това какви поверия са имали българите, в какво са вярвали и какви обреди и обичаи са спазвали за здраве и берекет най-вече. И на този ден за тях най-важното е било да прогонят злите сили, да се предпазят от магии, с които е можело да са вярвали, че може да бъде открадната плодовитостта на животните, плодородието на нивите. Затова са извършвали специални такива обреди, с които са се предпазвали всъщност от тези магии, злини и нечестиви действия на техни съселени, да кажем.